Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. До полунощ валежите почти навсякъде ще спрат, а до сутринта и облъчността ще намалее. Минималните температури утре ще бъдат от 17 до 22 градуса, а максималните между 32 и 37. След слънчевото начало на деня в часовете около и след обяд на места в западната половина от страната, с по-голяма вероятност планинските райони ще превали. В Северна и Източна България, включително и по Черноморието, ще духа умерен вятър с посока изток северо -исток. На морския бряг и утре ще остане слънчево. Максималните температури там ще бъдат между 26 и 30 градуса, температурата на морската вода 24-25 градуса, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала планините ще бъде предимно слънчево, но след обяд в масивите от западната половина на страната ще има превалявания. Ще духа умерен вятър с посока изток юго-исток. Максималните температури в курортите ще бъдат от 18 градуса на леко, 23 градуса в Боровец до 29 градуса в Банско. Събота ще бъде горещо, а следобени валежи и грамотевици се очакват отново в западната половина от страната. През нощта, срещу неделя и в неделя, в много райони, с изключение на западната част на Дунавската равнина и Черноморето, ще превали и прегърми. Вятърът от Северозапад ще се усили, а температурите временно ще се понижат. През новата седмица вероятността за валежи намалява. Това е прогнозата за времето. Приятна вечер!